Една грамота за нашия обществовател господин Фари Мустафа. Ами, как се казва? Благодаря на всички за вниманието, че изтърпяхте до край да останете и да бъдете свидетели на завършването на цялото състезание, което беше така доста за някои хора трудно, за други не чак толкова, но пък се справихте много добре всичките и се радвам, че дойдохте на клубното състезание на нашия клуб Охион. И всяка година ние правим такова състезание, това е поредното, на което вие показвате вашето умение на края на годината и вашите родители могат да видят какво вие умеете и какво сте постигнали, вие самите да разберете, да сравните нивото си и да бъдете доволни от това, че тренирате таеквондо. Обявявам състезанието за закрито и пожелавам на всички успех за бъдеще и весели празници и почивка.